Оф, на мен ме е спрял тайма, бе, аз трябва да релогна. Оля, за сега ще лям, днеска ми се спи момент. Особено сутринта по история ще да спа при тая. Бърка си 2 пъти паса, третия път го оцелих. Последно съм влизал на 10 април 23 нещо. Видя ли Айма? Не мога да ти кажа.